Здравейте, дами и господа. Тук сме в Майнкрафт 1, хаштаг 3. Това е третия епизод. От новата година, както знаете. В Братя 3. Какаоти градини. Казах, че ще направя ферма. И си... Преди 3 дни я направих. Доста се е разраснала. Вилинджерите просто са влезнали. Не знаете колко искам да ги очистя, ама не ми са влиза, защото знам, че така, сега ще очистваме. Кокошките ти дават някаква полза. 2 яйца. Охо! Ще направя тортичка. Така, ще трябва да стопирам.